Представи си, че имаш въпрос, който буквално за теб е на живот и смърт и трябва да му намериш бърз отговор, при това точно днес. Ще те изненадам, но има такъв метод и то точно чрез астрологията. Нарича се хорарна астрология. Тя дава конкретен и ясен отговор на точно зададен въпрос. И ако се срещаме за първи път, здравей! Много съм щастлива да те видя. Аз съм Даниела, професионален астролог. Занимавам се с астрология от над 9 години и консултирам хора, но най-накрая се осмелих да се появя и тук в този си образ. И днес съм решила да направя едно видео, в което да ти разкажа какво представлява метода хорарна астрология и какви са 5-те най-често срещани мита. Хорарната астрология е въпрос, който всеки един има в нас. Това може да е въпрос: да приема ли това работно място? Мъжа ми изневерява ли? Коя от двете позиции е по-добра за мен? Бизнесът ми ще бъде ли успешен? Това са много ясни, конкретни въпроси, които точно хорарната астрология ни помага да разгадаем и да вникнем в дълбочина в тях и да намерим отговорите, такива каквито трябва да знаем, за да може да вземем наистина едно информирано решение, което много да ни помага как да се справим и да го вземем по правилният начин. Така че да бъде максимално най-доброто за нас. Защото когато сме информирани, ние може да вземем наистина много добри решения. И сега искам да преминем към митовете. Първият мит, който масово е разпространен, че да ползваш астрологични услуги трябва задължително да си знаеш часът на раждане. Това е така, когато изготвяме натална карта или годишен хороскоп. Но когато ние разглеждаме хорарен въпрос, това е метод, в който изобщо не ни трябва твой час. Изобщо не работим с твоите данни, а ти ми задаваш въпрос и момента, часа, в който аз го получа, аз го разбера и го приема, на база този час и дата аз изготвям астрологична карта. Както е, ражда се човек, но тук се ражда въпрос. Абсолютно същото. Изграждаме натална карта, в която, разбира се, всеки един знак има своето значение, изтълкува се и се казва: тук изобщо не работим с твоите данни. Дори много често получавам от моите клиенти въпроси: да, обаче тук пише сега, че аз съм асцендент Везни, пък всъщност аз съм асцендент Скорпион, сигурно е станала някаква грешка. Но не е грешка, защото ние въобще не боравим с твоите данни. И искам да ти кажа, че това наистина е уникален метод, много точен и не случайно това е най-търсената ми услуга. Минаваме към мит номер 2. Много хора си мислят, че това е гадаене, нещо като на боб, на кафе и така нататък. И не, борави се абсолютно с много голяма конкретика, с планети, с домове, с техните аспекти и на база тях се прави самият анализ. Но искам да кажа нещо друго много важно, че абсолютно наистина това е метод, който бих казала, че е най-близко наистина до гадаенето. Защо? Защото то обхваща точно тази моментна енергия на момента, когато зададем въпроса, когато разглеждаме карта и наистина се доближава толкова много. На мен ми задават ежедневно въпроси и то хора, които въобще по никакъв начин не ме познават, нито аз тях. И описвам такива детайли, които няма как човек, разбира се, да ги знаете. Казват просто: мен ме описат толкова точно в тази ситуация, човека описа толкова точно в тази ситуация. Всичко беше едно към едно. И това е така, защото наистина това е метод, който обхваща точно моментната енергия. И когато ние обхванем толкова конкретно,
излиза резултата такъв, какъвто е в действителност. И мит номер 3, че може да задаваш един и същи въпрос всеки ден до момента, до който получиш отговор, който наистина да те удовлетворява. Не, категорично. Поне аз не го правя това, защото със сигурност то ще даде грешни резултати. Когато изготвим една астрологична карта на един въпрос, ние трябва да дадем от 2 до 3 месеца време да се реализират нещата. Може да се зададе също този въпрос в много по-кратък срок от тези месеци, но тогава трябва да са настъпили значителни промени в динамиката между хората, между обстоятелствата и нещо наистина много голямо и значимо да е станало. Но винаги може да зададем близък до този въпрос, който да ни даде дори още по-голям обхват на разбиране. Също така, когато изготвяме самата карта, си има определени правила, по които ние може да кажем дали тази карта е карта, която наистина може да ни даде отговор. Разбира се, това по асцендента, по други показатели, няма тук сега да ви обяснявам детайли, но определено си има показатели. Защо? Защото никога въпросът не трябва да се задава от любопитство. Просто събрахме се с приятелки, едната попита едно, другата попита друго и тогава картата не е радикална и няма как да ни даде отговор, който очакваме. И въобще какъвто и да било отговор, тя не подлежи на разглеждане. Имахме такъв случай, моят мъж ми зададе въпрос, аз тръгнах да го разглеждам и след това веднага моят син, да не остане по-назад, реши, че и той трябва да ми зададе въпрос. И разбира се, картата излезна, че не е радикална, защото неговият въпрос беше произлезнал от любопитство. Трябва да задаваме наистина въпроси, които ни вълнуват, въпроси наистина, на които умът ни буквално се блъска, въпроси, които наистина ни карат вечер, като се легнем, да мислим за тях, да не може да спим, да се вълнуваме какво всъщност е правилното решение. Тогава този въпрос е истински въпрос и ние може да му дадем категоричен отговор. И номер 4. Това също е един от митовете, с които лично аз съм се сблъсквала с мои клиенти. Те казват, винаги ли картите излизат положителни? И истината е, че поне при мен бих казала, че 70-80% от картите дори излизат отрицателни. Много по-голям процент е на отрицателното, отколкото на положителното, но тук няма някакво значение кое е повече, кое е по-малко. Въпросът е такъв, че картата показва това, което е. Отговорът такъв какъвто е, а не това, което примерно някой ме пита и аз, защото ми е симпатичен, защото ми е приятен и искам да му дам като отговор. Имала съм ситуации, в които едно момче ме попита да приема ли това предложение за работа. Карта беше страшно категорична и излезна не, че има подводни камъни, че има много от нещата не са му казани на интервюто, че ще излезнат в последствие и така нататък. Момчето имаше огромно желание за тази работа и каза, наистина аз толкова много искам да я приема, нали, съпротивлявам се направо с желанието и с волята си. Но в крайна сметка той реши да ме послуша и отказа това предложение. Само седмица по-късно разбра, че са започнали съкращения в тази фирма, в която е кандидатствал, понеже имаше близък приятел, който работеше в тази фирма и той го информира. И каза, не мога да повярвам в момента, нали, аз със сигурност бих бил от първите, които така или иначе ще бъдат съкратени при положение, че дори все още не съм назначен. Казвам буквално, нали, си спасих работното място, понеже се доверих. И хиляди истории мога да разкажа. Имах едно момиче пък, което беше на едно работно място много дълги години. И искаше да се премести на друго работно място.
И аз излезна, че ще се появи неочаквано събитие. И всъщност при нея се появи бременност. Така че много събития има, много карти има, най-различни. Дори самата аз съм изготвила астрологични хорарни въпроси, примерно на моят мъж, на мен, и аз съм знаела отговора вътрешно в себе си. И в хорара излиза коренно различен отговор. Пълната противоположност на това, което аз съм си мислила. И самата аз съм си казвала, не може да е вярно, нали? Аз съм сигурна, че друг е отговор. Оставила съм времето и наистина е излизало хорарната карта, че дава истината. И така че наистина това е метод, на който наистина много може да се довери човек, много да му вярва, защото, пак казвам, то обхваща моментната енергия. И тук говорим за конкретни въпроси. Не е въпрос, примерно, ще бъда ли щастлива цял живот, ще бъдем ли с моят съпруг до дълги старини. Това е въпрос, който е хубаво да се обхване период от 2-3 месеца. Тогава информацията е най-вярна и най-актуална. След това, ако имаме нужда, може да зададем допълнителни въпроси, за да ни се изясни цялата картина. И преминаваме към мит номер 5. И това е, че хорарната астрология задължително трябва да ти отговори с въпроса да или не. Да, понякога имаме такива карти, които са страшно категорично и там въпросът ти е да, отговорът на въпросът ти е да или не. Обаче в повечето случаи излиза много повече. Излизат много детайли, които са скрити. И не просто едно да или не, ами излиза подводни камъни, излиза човека какво може да направи, излизат събития, които ти като човек изобщо не си подозирал, че е възможно. И точно това е най-хубавото, че не е просто един отговор да, не, приеми, откажи и така нататък, а много детайли и много информация. Надявам се това видео да ти беше много полезно, да научи нова информация. Много ще съм щастлива да ме последваш, да се абонираш за моят канал. Отдолу оставям другите си социални мрежи. Ако имаш каквито и да било въпроси, ще се радвам да ми пишеш. С радост ще отговоря на тях в коментари, в другите ми мрежи и където и да е. И много ще се радвам също да ми споделиш дали някога си задавал хорарен въпрос, дали са ти изготвили анализ, запозната ли си изобщо с тази материя или беше нещо ново и различно за теб. Ще те очаквам в следващото видео.